в тая да подриват стабилността на държави. Следващата им цел ще бъде да подрият Русия на базата на това крещящо неравенство в богатствата. Москва и останалата част на Русия. Крайна бедност. Големи протести се заражда. Един огромен потенциал за дестабилизация на Русия. И ако там американците, освободени от грижата им около Близкия изток, там Сирия, Иран, насочат вниманието си към Русия, Русия отива. Следващата като Сирия държава ще бъде Русия. И това го разбират много добре руснаците. И затова обявяват през света, не, ние ембарго за тако, а им пращат Искандери. Най-модерни устройства, които осигуряват военната победа на Асад. Защото разбират много добре. Техният ред идва след Сирия и Иран. Защото падне ли Сирия, веднага Иран ще. Може ли да смятаме Русия като страна или като сила на страната на светлите сили? От гледна точка на конспирациите и на тези... Светли сили? Какви светли сили? Целият свет е океан на греха. Всички събития, които стават в света, са едно към едно на библейските свидетелства и предсказания. Всичко се развива по сценария, описан в Библията, в двете пророчески книги, Откровението на Йоан и книгата на Даниил. Какви светли сили Русия? Това са приказки. Всичките са служители на Сатана. Всичките в една или друга степен работят съзнателно или несъзнателно за установяването на новия световен ред. Първият разговор за въвеждането на единна световна валута се е провела на най-високо ниво в разговор между Обама и Медведев. Съвсем наскоро, преди 2 години. Светла сила Русия. Същата тъмна сила, каквато и Америка. Те всички работят за тържеството на институцията на Антихриста, т.е. те, волю или неволю, работят за сбъдването на пророчествата, описани в Библията преди 2000 години. Кой може преди 2000 години да ти предскаже с такава точно събития, които стават след такъв огромен период? Ако не е Бог. Само Бог може това. Библията е Божието Слово. Не е човешка измишлена. Но все пак говорим за правителствата, нали? Като казваме Русия, Америка, говорим за техните управления, за тяхните правителства. И за тяхните правителства. И за всичко друго. Всичко се включва в това. И къде е спасението? Второто идване на Исус Христос. Това е спасението. Само намесът на висшата интелектуална сила, духовна сила е спасението. Смятате ли, че ще бъдем свидетели на тези събития в последните дни? Никой не знае, още утре може да стане. Никой в Библията ясно е казано. Само Отец знае за точната дата на това събитие.